Смарт! Това е на майка ми колата. От време на време се опаква, че нещо е притропвало. Викам, дойде и нейния ред да я погледнем. Сега дигнахме я, огледахме навсякъде луфтове, едно друго. Всичко е стегнато, освен това. Вкарваме лоса отдолу и слушаме. Така, ясно, това е тампона отгоре на амортисьора. Сега той седи, значи, който не знае как се отваря капака на Смарт. Дърпаме тези щипки и леко надолу. Така, тук си има един колан, който я държи. Стой долу. Така, леко, защото му направим в така. Да видим къде са тампоните. Значи, ето къде се намира. Да видя дали ще мога с една ръка да бутна. Така. Разбит определено. Сега ще го развием, да видим как ще го развием. Значи, тук се намира. Другия също е разбит. Ето го и него. От тази страна. И така, развиваме. Сега ще махнем гумата и започваме да разглавяме, докато освободим амортисьора отгоре. Горе гайката се развива, пада всичко и почваме да разглавяме. Сега какво трябва да махнем? Трябва да махнем спирачния апарат. Този кабел за ABS отива тук отзад, ще махнем него. Ще откачим биелетката, тъй като държи амортисьора. Ще махнем коремилната щанга и най-вероятно отдолу шарнира, за да можем да откачим цялата главина тук, шенкела, т.е. извинявам се. Развиваме тук и би трябвало, това е на ухо, имаме един инструмент, реално, който тук разтваря, ще видим дали е нужно. И шенкела трябва да излезе от амортисьора и вече развиваме отгоре гайката и сваляме целият амортисьор. Честно казано, под тъпа кола не бях правил. Сега решаваме вече тук да откачим всичко и да оставим шенкела на амортисьора, тъй като тръгнахме да го вадим, обаче много трудно излиза. В случая като махнем гайката, шенкела е легичък, няма полоски, няма нищо, ще излезе и ще работим отгоре. Обаче, за да развим тази глупа гайка, която превърта, има 6 грам в средата за контра, вече бръкни, трябва да махнем фара. За да махнем фара, трябва да отлепим това цялото, защото фара има, всякъде беше. Фара има един болт тук и един, къде беше, нямаше ли някъде отгоре? Той ще е болт за калника, така. Значи, един болт там и тук като махнем, гледаме един болт тук. Сега, за да махнем тая част, разбира се, махнахме колана на предния капак. Сега, тук имаме болт, тук е от капака, то още не сме го махали, ще махаме за отатка. Сега, тук има щипка. Тук болта, който развихме, единия беше там. Така, тук махаме кората, която декоративната коричка, която тук има щипка, маха се и тук се открива болт. Ето я. Сега, после, тук имаме една щипка и отдолу, простотията велика, отдолу трябва да дръпнем прага навън, така, за да открием ето този болт, който е хванат, за да може да извадим всичко това. Сега, като вече дръпнем насам, този болт ще можем да го развием без да сваляме всичко, цялата предница. Ще извадим вече фара и ще имаме добър достъп да видим какво ще правим тая гайка. Продължаваме с разправиите. Сега, тук много трудно върви всичко, тук е доста забило. Значи, централната част е 6 грам. Отстрани великия размер 21. Имам 19 такива глухи, където може да влезе 6 грама в него. Ето. За да може да държим контра, иначе имаме лули, но няма такъв размер. Така, добре, че имаме този ключ. Наложи се от едната страна, значи ето как са на няколко размера. Наложи се от едната страна да избием едното мъничко, което ето как са на пружинка вътре, за да може 6 грама да мине през него, тъй като най-големият ми размер е точно 21. И това е единствения вариант. Добре, че го имаме този ключ, защото иначе е умряла работа. Така, ето как е номера. Върви полека и лека по лека ще извадим гайката от уста на амортисьора, за да може да падне надолу. Това е цялата тъпотия без този ключ. Направо не знам това как се сваля. И така, излезе това, което трябва да направим. Сега хванахме го за мен гамето за по-удобно.
Стискаме пружината с две скоби, това е вече лесната работа. Развиваме тази гайка. Като развием пада този тампон, тук има една шайба отдолу, ето новите. Имаме лагер, тампон и шайбата отдолу, където ляга пружината, нали тя? Да. Слагаме новите, пускаме пружината по обратния ред. Сега една малка подробност за фара, която пропусна. Значи фара, както си седи, има един болт тук и отдолу са два. Имаме тук и тук отстрани. Така че тук надолу малко повече се бърка. Това са трите точки основно на фара. И това е, като сгубим всичко, почваме отсам, абсолютно същата птия. Сменяме от самата страна и следващите 10 години тая кола не я пипвам.